Какво става, хора? Вие сте с Football World. Това е Squad Builder. По-скоро съм направил супер много подобрения от старият отбор, нали. Премахна съм играчи и съм сложил много по-добри. Може би само 3 или 2 съм оставил, които си бяха и преди. И няма да игра днеска мачове. Между другото, хора, щупих си кръка. Не си го щупих, изкълчих си кръка. И не ходя на училище, обаче той не значи, нали, че ще снимам клипове. Понеже не трябва да се лекувам все пак, но няма значение. Викам да започваме с отборът. Няма да игра мачове, както казах. Така, на вратата съм сложил може би вторият най-добър вратар от английската лига. Тибут Куртуа с тези 88 рефлекса, просто няма как да не си го взема. Тибут Куртуа си купих, който наистина е много голям. Център бекчетата са Компани, Джон Тери и този пич, който и преди го имах, който не мога да му кажа името. Алдервие същия. Не мога да му кажа името, знаете много добре. Но какво прави той там? Това е защитата. РМ или нещо като 10 халт, я знам. Уиденчо, той преди си беше в отбора, но съм сменил позицията. Така, халфовете. Лили, нозът, добре. Ая Туре и Фабрегас. Просто много големи футболисти. ЛМ, така, левият халф си е Давид Силва. Защо Давид Силва, може да питате? Защо не е ляво крило? Сега ще разберете кой е лявото крило. Дясно крило. Престарай се. Алекси Санчес, много ясно. Който е много голям. Пък лявото крило е не е Давид Силва, защото лявото крило е този Ацу, понеже сега може да се чуете, що не е Еден Азар, ама Еден Азар е 150к. Ацу, защото, както виждате, 92 пейс, а пък исках лявото крило да е някакъв пейсъче. И просто затова съм сложил Ацу там, защото Давид Силва има... Крилчех сега е... Давид Силва има, сега ще кажа колко пейс. Има само 76, тъй че... Да. И сега. Страйкърът. Агуеро. Имам и Хигуайн, не са паднал, но Серджио Агуеро ще е тук. И просто, хора, това ми е отбора в момента, на който супер много се кефя. Просто много е голям, много ме кефи. И това всъщност ще може би от клипчето, надявам се да ви е харесало. Ако е така, естествено, може да харесате и да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Благодаря ви за гледането. Аз бях Раксио. Вие бяхте с Football World. Обърквам се, че